Хора, тук ще заснех цял клип и разбрах, че не съм снимал. Защо? Сега ще ви кажа какво стана. Играхме с всички слаби, които имам. Шели, Колт, Нита, аз забравих Барли, Анджело, Ханк, Карл, Нани, Би, Поко и това. И сега пак трябва от начало. Ако бием поне с Анджел или Ханк или някой друг слаб, от слабите, нали, няколко игри, защото всеки ще играем по 2 игри. Една от тези игри се абонирате за канала с камбанката и давате лайк на видеото. И в това първото ми гейминг видео накрая, като направим, що тогава ще продължа това с Poppy Playtime. Не си мислете, че е така на нищото ще го направя. Чакай, искам да го... Прох сега стана приятел с него. Ма това е едната игра. Сега тази игра няма се бори. Искам да ви покажа един трик, където от миналата игра спечелих 7 купи. Не знам как, но спечелих наистина. Добре. Сега значи, отивате накрая. Тук седите. Докато не дойде отровата, седите и печелите семко. Не, това е защото аз убих един. Всъщност, правите така. Така. I could do this if I wanted to. I could do this if I wanted to. Я сбегаю. Посмотрим клип. Только да увидим дальше. Рождение шанс да се абонирате с камбанката. Ако не направя поне една победа, не се абонирате просто. Абонирайте се. Да се срещнем с някакъв фен. Днеска май ще правя шортс. Нищо си днеска направих. Втори шортс. Да гледате това видео, да знаете, че съм ви предупредил. Да го лайкате, защото ако няма повече 10 лайка ще се караме. Нали дъщото. Така. Хайде, убий ме. Изчакайте. Плюс 7 купа. Това е трика. Колт.
Дори не знаех, че имам този скин на код. Май на... Да, на... Бъс и друг не си спомням. Някак ще го имам този скин. Искам да си намеря другия код. О, здрасти. Не, че не го видях, просто... Бегай. Перал. Перал. Абе, Перал е много силен. О, не, брат. Бързо пуснем що клипс. Защото... Има малко батерия. Играх. Всъщност, няма много да бързам. Спирам. След тази игра спирам на пауза и се включвам телефона. Нещо, новите сезони ставаха много слаби героите, новите. Бралевите. И всеки ми казва, че Анджел може да лети. Вау, не знаех. Че Анджел може да е над вода. След тук нямам никакъв шанс. И къде си? О, майка! Отивам да взема зарядно, да спирам на пауза клипа.